редакцията, така както призова Кирил Петков вчера. Да. Аз смятам, че е недопустимо да се бъркам в регулатори европейски. Реално политиците нямаме работа там. Може ли да кажете докъде стигна механизма за изработване на назначения в регулаторите? Това беше анонсирано в края на миналата година покрай случая НЗОК. Значи започнали сме начални разговори, няма нищо, което да кажем към момента. Трябва ли да има спешни промени в момента в КЗК и вие виждате ли някакви нарушения там? За какво да има промени в момента? Понеже Кирил Петков каза, че трябва спешно ръководството да се смени. Колеги, кажи такива въпроси имате. При Песка, 29 октомври Мустафа Карадайъ не участва в пленарно заседание на комисия. Ще бъде ли депутат и не трябва ли да се върне на работа, ако няма да се отиде? Имам, да. Искам да питам. Нека почнем един по един, защото виждам, че така не може да го направим. Господин Борисов преди малко каза, че вижда много така несправяне на редица министерства според резултатите, които сега излизат от проверката. Може ли да кажете вашите впечатления? Какви са, запознати ли сте вече с резултатите, които премиера Денков и Мария Габриел? Нека да ни запознаят с тези резултати, си кажем мнението, иначе имаме наблюдение по всяко министерство през нашите комисии. Като дойде времето, ще кажем за кой какво мислиме. Добрите снеги, не мислите, че твърде много се бави вече. Може ли колегите си вършат работата? Да, ние си вършим също работата. Търгувате ли с влияние? Комисията за защита на конкуренцията е изтекал мандат от преди две години. Не е ли редно да започне процеса? Не е ли колегите си вършат работата? Не е ли време да започне процеса? Добре, нека да направим така. Един по един да правим въпросите, защото някои колеги пречат да си вършат другите работа. Вие отказвате да отговаряте на въпроси за Пик, именно за това става. Не е ли време да се вземете с подмяна, например, на ръководството на Комисия за защита на конкуренцията, чийто мандат е изтекал, мисля, преди две години? Той има много... Кога ще започне този процес? Той има много изтекли мандати. Нали? Нека да започнем да разговаряме за какво става въпрос. Има време, нищо към момента не е толкова спешно. Как виждате времево? Кога? Не мога да кажа. Знаете, че това са сложни разговори. Има ли министри, които са се превърнали в партийни секретари? Според мене това се случва, което е много грешно, а тези министри са мисли на България. Трябва да си вършат работа за държавата и за българските граждани и да работят за хората, не да ходят по мероприятия като партийни активисти. Защото гледам вече, че президентството се е превърнало в централа на партия. Нали? Хубаво е да сменим надписа, няма смисъл да пече да пише президентството, бе ако да трябва да пише политическа партия 3 март. Видяхме политическите секретари по студията, разхождат се, рекламират си проекта, радвам се днеска, че успях да извада президента от комфорта му на столчето му и си признава, че става политически лидер. Време е да си регистрира партията, евроизборите идват и недопустимо да използва президентската институция за офис на партията си. Да излиза от тази сграда, да си наема офис и да почва да работи бързо на терена. Напротив, трябваше да го слушате внимателно. Каза, не може да ни казва Пеевски с кой ще работиме, с кой няма да работиме. Слушайте интервюто. Те признаха партията си. Партията на това лице се казва 3 март, да излиза от столчето си и да почва да работи на терена. Изборите са скоро. Също каза, че няма такова нещо. Иляна Йотова, няма да я коментирам. Защо? Но другото лице да си излиза от столчето и да излиза, да си намира офис и да почва да работи. Кои министерства, кои министри визирате, че са партийни лидери? Кои... Ами вижте кои са тръгнали по страната и не се